Здравейте! Днес ще ви запознаем с полезните свойства на маслото от черен кимион на здравница. На първо място трябва да отбележим, че черният кимион няма нищо общо с познатата ни подправка кимион, която често използваме в нашата кухня. Черният кимион е растение, идващо от Азия. Има данни, че кимионът е използван още в древен Египет. Може би и за това до днес кимионът е наричан още черното злато на фараоните. Според древни писания и легенди, маслото от черен кимион може да излекува всичко, с изключение на смъртта. Маслото от черен кимион на здравница съдържа уникална комбинация от над 100 активни компонента, които поддържат доброто здраве на човека още от ранна възраст. Маслото от черен кимион има невероятни свойства. Той успокоява болката, действа антибактериално, успешно се бори с язви и гъбички. Редовната консумация на масло от черен кимион действа превантивно срещу заболявания като нискокръвно налягане и диабет. Не на последно място, маслото от черен кимион е мощен имуностимулатор. Маслото от черен кимион на здравница се приема 2 пъти дневно по една чайна лъжичка. За да усетите ефекта от продукта, трябва да приемате най-малко една седмица. За да намерите още полезна информация за маслото от черен кимион, посетете нашия здравословен магазин или им потърсете във Facebook. Благодарим ви, че бяхте с нас!